Ето, бро, утро, твичери, днес ще правим едно малко по-различно видео. Народа се е разделил на две части. Едните яростно мразят българското родно Черноморие, другите го защитават и казват, ходете си в чужбина. А всъщност какво ме провокира да направя това видео, вижте сега. Историята е следната, хора, намираме се на къмпинг градина, жената и детето седнаха тук в 8 часа да си хванат място на шезлонги, след което са дошли от заведението да им кажат, че първите три, последните три и не знам кои от три посредата са били резервирани. Едно, че се плащат шезлонгите, както казаха, иначе, че няма да се плащат, и второ, че пак българската работа гонят хората, защото някой си бил резервирал, сигурно някой важен, ще дойде да хване първите три, последните три, два по средата и в долния десен ъгъл още три. С такова обслужване нищо чудно, после да мрънкат, че няма хора. Не сме в Гърция само заради тестовете, които се правят и защото сме с малко дете. Поредното безобразие на българското Черноморие е мутренска история. Сега отивам да видя какво става и съм купил четър да не се занимавам с тях. Споделете това видео, ето ги тук, шезлонгите се плащат и въпреки, че си плащаме от 5 дена и ни знаят, въпреки това, пак... Здрасти, тати, какво става? Ей, папчето, ти му! Ще се гмурнем. Споделете това видео, да се види каква са шезлонгите, може би нямаше случай, ако имаше една табела резерве. Много хора писаха отдолу в коментарите, като не ти харесва, ходи си в Гърция, като защо мрънкаш за такова дребно нещо, просто продължи, отиди на друг шезлонг. Нали, не, това е начинът да се дигнат 6-7 човека от шезлонгите, едни табели резерве биха спестили на удобството и на двете страни. Видеото стана вайрал, има над 100 000 гледания, над 1000 споделяния. Общо взето хората са се разцепили на две части. Едните ме подкрепят, другите ме хейтят. Непредвидена тракторна ситуация. Хора, сега ще очакваме да чуем трактора. Правих това видео, бях малко ефектиран. На следващия ден съседство с шезлонгите си имаше ясна голяма табела за резерве. А, ето че не било толкова сложно да си сложиш табела резерве на шезлонга и всичко да е наред. Малко негодование и нещата се получават, както се случи с сарайте на Доган. Просто не трябва да имаме търпимост дори към такива дребни неща, за да си изпечелим Черноморието и да ни е хубаво. Ето сега хубаво, тук има резерве, отиваме на следващия шезлонг и сядаме без никакви проблеми. Просто подминаваш, отиваш и си хващаш следващия шезлонг и всичко е окей, не е толкова сложно, те хората са го измислили. Ето че можеш да сложиш табела резерве и нещата да се получи, че казвате, е, голям проблем стана. Еми, голям проблем стана, ама иначе с... така става и с храната, така става и с обслужването. Ако си мълчите и търпите такива неволи, няма как да се получат нещата и няма как да ни е готино, като идваме на нашето българско море. Това е общо взето, което имам да кажа по темата с въпросното видео в Facebook. Концепцията на това видео не е да се четат хейт коментари, еми да сравним двете неща. Гръцкото море с българското море. Започваме първо от плажа, хора. Най-наболялото за всички хора е, че чадърите в Гърция са безплатни и тук са платени. Нали, изисква се някаква поддръжка, окей, да се плащат чадъри, въпреки че на места, примерно като в съседен Черноморец, целият плаж е в чадъри. Останало е само един канал, такъв отходен, който минава за свободна зона и там си къпат децата в фекалните води, които миналата година измериха и казаха, че окей, водата е чиста като кристал. То има батко мазутни петна, вътре е блатясало, водорасли, откакто построиха пристанището, то там не мяза на кенев повече, отколкото на море. Но водата била чиста, те затова кравите като пият от реката и умират, и оттам ако пинат вода със сигурност ще умрат последния път и аз тя умрах, хвана такъв стомашен вирус, че направо се разцепих. Но да не се отклоняваме от темата. Въпрос с чадърите определено накланя везната към Гърция, аз нямам нищо против да си плащам за чадър, правя го и тук. Питате мен, изобщо не бих стоял в частта, която има хора, бих се отишъл, има едни каманяци, на които единствените бозайници, които могат да ме притеснят, са делфините, но понеже съм с жена и дете, ни трябва да такова място, където да е по-оживено и да има всички удобства. Обслужването. И в България има добро обслужване, и в Гърция има добро обслужване. Вярно е, тук някой път се попада на кофти персонал, на мръщен. И това също трябва да се говори, да се казва на управителя, да се търси по някакъв начин гласност, за да се изчисти това и да ни е приятно, като седнем на някое заведение. На мен лично не ми се е случило попадам на кофти персонал в България и на кофти персонал в Гърция. Попадал съм се на хубави места, обслужването е било окей. В Гърция в заведения ти правят комплимент, носят ти вода, носят ти разядка, което е окей, но всъщност и в турския ресторант на магистралата да го правят също. Това е политика просто на заведението. Това не е решаващо къде да си прекарате пошивката, нали, парче хляб и безплатна вода.
нали, готино е да те погадаличкат, гърците знаят как да го правят, окей, и това е в тяхна полза. Още един плюс за Гърция. Този ден прочетох една история. Чедър с два шезлонга 10 кинта и след като седнете ви идва сметка за още 36 лева. Посрещате голяма табела, че концесионерът е задължен да обяви цените на платените услуги. Табела има, за 10 лева получаваш чедър, плюс два шезлонга, прекрасно. След като се настаниш, сложиш си кърпите и детето ти вече е мокро и цялото в пясък, идва спасителят и ти казва, че на цена от 46 лева, освен че държиш шезлонги, си задължен да използваш две малки води, плюс две парчета диня и две кърпи, защото на плаж идваш без кърпа, иронично отбелязва Димитър. Димитър, дали се чуваме сега? Добро утро! Това искате, не искате, вие го плащате. Поне така е казал Пича в въпросната фейсбук група. Неговия коментар тук. На самия вход на плажа има табела, която упоменато, че два шезлонга плюс чедър струват 10 лева, което е доста прилична цена. След сядане на въпросите шезлонги, 10-15 минути по-късно, спасителя, който играеше роля и на, може би и на касиер, дойде при нас и ни каза, че има задължителен сервис, който включва въпросните артикули на цена от 46 лева. Ако откажете... Защото ние заплатихме, защото няма къде да седнем, трябва ни сянка. Ако откажете да платите другите екстри, или пък ако искате пъпеш, а не диня... Каза ни задължителен. Натърди няколко пъти, нали, на моя въпрос, защо е задължителен. Така, тук е част от комплекта. Точно ето тези дребни неща дразнят българина и карат все повече и повече да ходи в Гърция, въпреки че там сега в момента ситуацията с ковида трябва да 120 кинта ударно, давате сте минус още преди да сте пресекли границата за тест, но въпреки това масово хората предпочитат да ходят там. Точно заради тези дребни тарикатулаци, да не говорим примерно за таксита. Примерно тук, ако искате да си хванете такси до Созопол, което е разстояние 5 км, ще ви вземат 20 кинта. 20 кинта хора, пише 2 лева на километър, окей, нали, нормално да е два пъти по-скъпо от София, тук е, нали, сезон, обаче той идва някъде 4 кинта на километър, не 2, както пише. Сега почваме за плажовете. Плажовете ни са с хубав пясък, огромни плажове, все още има диви плажове за тези, които искат плажове с чедъри и да морето да не е бетонирано, все още има такива хубави места по нашето родно Черноморие, така че нашата плажна ивица според мен много по-красива от каменистата Гърция. Ходил съм на плюс съм почти цялото Халхидики, ходил съм в Корфу, на Тасос, еми тук ми е по-готино. Тук пяска и широчината на ивиците е много по-як. Безспорно от нас зависи дали малкото останали места на българското Черноморие ще се бетонират. Както видяхте, най-накрая видяхме, че и България има гражданско общество. Това, което се случи с сарайте на Доган, които са малко по-долу, беше наистина едно показно как не трябва да се подиграват с нас. И точно това е начин, нали, да не разрешаваме те да се сипят и малкото останали хубави плажове. За цените те вече почти са се изравнили, преди в Гърция беше по-скъпо, но сега като сложите нещата на кантар, спането ви тук е еднакво с спането в Гърция, даже на места в Гърция е по-ефтино, така че тук ги слагам под общ знаменател и равно. Дори в повечето, нали, хубави заведения, както са в гръцките, цените горе-долу са еднакви. Така че тук сме равен, пичо. Сега да говорим за морето. Водата в Гърция е кристална, по-чиста е и има по-голяма видимост. Ако видимостта тук е 5-6 метра, в Гърция е 10. Другото сравнение, което може да се направи, е, че при нас винаги има повече вълни. Там морето е като тепсия, но въпреки че и сега и в момента и тук е като тепсия. Просто на вкус, нали, някой може да обича да си скача във вълните, друг да обича да му е тихо. Това няма голяма разлика. И все пак да бъдем обективни, и в Гърция, и в България има места с... И в България има места с хубава чиста вода, с кристална чиста вода, която все още не е фекална, въпреки че какво правят гърците. На гърците отходните канали влизат в едни тръби, които влизат навътре километър-два, докато при нас се влива директно в плажа, там където се къпат хората, в лайната. Това е пак минус и това е пак към управата. Пак минус в нашата градинка, хора. След като сме влезли във водата, пичове, какво може да ни се случи в България, какво може да ни се случи, влизаме в българското море, има едни гадни малки щипалчици и тук там е някоя медуза, ако не сте в сезона на медузите, въобще няма да ги видите. Така че от тази гледна точка плюса е за България, защото в Гърция влизате, настъпвате морски таралеж, които са навсякъде, имали е такова камъче, има три морски таралежа. Който не е стъпвал на морски таралеж, отвратително е. Възпалява се, подува се и ви боли през цялото време, докато сте на почив. Водни щипалки, които ги имаме тук,
ухапването е съвсем леко, вярно, не е приятно и влизат в брадата и в гащите и да ви хапят, но определено плюс за българското Черноморие тук, заради гадните морски тарележи, които могат да ви развалят почивката. Стигнахме до частта, която мен най-много ме интересува – риболовът. А, само да ви кажа, ако съм пропуснал нещо, пишете плюсове и минуси, какво предпочитате да ходите и на кое вие предпочитате да почивате. За риболова няма какво да говорим. В Гърция има целогодишно риболов, има огромни риби, елефери, лавраци, дорада, минават, има групери, въобще там е много интензивен риболов с много видове риба, там печелят с 100%. Спорно гръцкото Черноморие стана ли въпрос за риболов и за рибари, всички отиват там. Няма две мнения по въпрос. Но тук има пак едно но. В България също има силен риболов, който може да е по-силен в Гърция. Това става есента от лодката. Тези месеци, които са септември, октомври, ноември, влиза яко паламут. Особено говоря, нали, за хората, които са от лодката, са от брега. Гръцкото Черноморие печели 100%. В Черно море влизат много чернокопи, много паламуди. Вече стават дори леферчета. Има риби такива по 7-800 грама. И ако търсите количество, тук може да направите по-голямо количество, отколкото в Гърция. Така че има едни 2-3 месеца, които българското море бие гръцкото. Но като сложим тези 2-3 месеца на останалите 9-10 в Гърция, пак имаме плюс за Гърция. Стане въпрос за хотели, тук вече е малко спорно. Както ви казах, цените са горе-долу еднакви. И тук може да намерите готини хотели, и в Гърция може да намерите готини хотели, и тук може да намерите кофти хотели, и в Гърция може да намерите кофти хотели. Особено като отидете май месец почивните дни, те още не са подготвени на сезона, мирише на муха, от чаршафите са стари. Също ми се е случвало и тук, и на двете места има хубави и кофти хотели, така че тук няма какво да спорим. Лично аз всяка година посещавам и българското, и гръцкото Черноморие и не съм нито против нашето Черноморие, не ме разбирайте погрешно, просто такива дребни неща ме вадят извън нерви по някой път и няма как да не им обърна внимание. Ако им се дава гласност на тези неща, ще се променят. Не е rocket science това да вържеш една табелка резерве, вместо да ти останат 5-6 клиенти недоволни. Тези неща, ако се променят, според мен нашето море си е супер окей. Ходя в Гърция главно заради риболова, това най-много ми харесва там. Когато съм със семейството, предпочитам да съм на родното Черноморие. Не бива да сме толкова крайни към българското море, най-малкото, защото то си е наше. Ние сме виновни за това обслужване. Ние сме си виновни за бетонирането. Не може да кажем, те го бетонираха. Майната му, ние ще ходим в Гърция, ще ходим в Турция. Защото това е нашата родина, то си е нашето море, ние трябва да се борим за него. Между другото, ние, точно нашето поколение, допусна това да се случи. Че ако имаше протести, както сега беше този импровизиран перформанс на Доган на Сарайте, това няма как да се случи. Ако са по-организирани хората и стават такива масови протести на места, където се бутат дюни, където почват да се строят хотели на мут, има постоянство, това може би нямаше да се допусне. Така че не бива да мрънкаме за нещо, което самите ние сме допуснали да се случи. По родното Черноморие. Ако и вие мислите като мен, споделете това видео, ударете един лайк. А и дори да не мислите като мен, пак го споделете и споделете вашето мнение отдолу в коментари. Очаквайте следващото видео, ще е много интересно. Корното ви...